Ok. Ahoj. Čo mi sú za? Čo mi sú? A, sa postrímňa. Dobre, dojde stríma. Možda môžeme. Znači, máme skoro rozdelené na nejakú časti, ako vykazujú biblioteka, ktorá implementuje jeden protokol. Klient, който използва библиотеката, за да може да се вързва към различни MySQL сървъри и съответно да ви улеснява начина за достъп до самата база данни. И освен това имате самия сървър. Сървърът също е разделен на няколко части. И на практика имате едно демонче, което слуша на един порт 3306 е за MySQL. И MySQL, значи тук скоби 3306, MySQL е разделен на три основни части. Имате едно нещо, което е Query Optimizer-а ви, т.е. вие през библиотеката се вързвате към MySQL. MySQL, когато ви пристигне някакво query, това query трябва да бъде оптимизирано до малко по-различен вариант. Т.е. това, което вие сте дали, MySQL, базирано на знанието си за самата база данни, къде са ви таблиците, къде са базите данни, къде са данните и как са подредените на диска, може да реши да пренареди вашето query по N на брой различни начина, като оптимайзъра е, да кажем, една много голяма част от самия MySQL. След което това query, което е оптимизираното query, се подава на query planner. Query planner има за цел да разцепи това query на различни части, защото на практика вашето query може да достъпва различни storage engine. MySQL не сторва базите данни и таблиците в един единствен storage engine, т.е. по един единствен формат на хард диска, а има 10-15 различни storage engine, които са за MySQL. По принцип, by default, MySQL ще дойде с 5-6 стандартни MySQL storage engine, но наистина в интернет може да намерите доста други допълнителни, така че идеята на Query Planner е да може да разбере коя част от query-то трябва да се изпълни от кой storage engine и да зададе само тази част от query-то на storage engine-а, за да може всеки един storage engine да ви изкара информацията и накрая query planner-а да получи резултата от вашите данни и да ги джойне, ако имате join от multiple таблици и така нататък, да ви даде някаква информация. Така, след това нека да разгледаме самите storage engine-и. Storage engine-ите, by default, MySQL, по принцип до версия 5.1, идваше с дефолтен storage engine MySQL. MySQL е апгрейд от ISAM storage engine-а. Това е нещо, идва от една много стара база данни и на практика този storage engine, колко от вас са запознати с какво е това ASIC compliant база данни? Consistency и какво? Така, това е едно акронимче, сега секунда, че аз не ги помня на изус. На това нещо. Какво? Не е application specific, ASIC в ACID, извинете. Така, Atomicity, Consistency, Isolation, Durability. На практика това е нещо, което гарантира първо, че една заявка, която вие изпълните, ще се изпълни мигновено за Atomicity. Второто е, когато се изпълни тази заявка, тя винаги или ще е минала цялата, или не е минала цялата. Тоест, или имате пълно изпълнение на тази заявка, или не. Освен това имате изолация, т.е. когато се изпълнява една заявка, тя по никакъв начин да не... Тя се изпълнява по такъв начин, че другите заявки, които се изпълняват паралелно с нея, да не виждат наполовина променена таблица, която имате. И durability, на практика, когато направите една промяна и не успеете да я запишете на диска, базата данни да не се счупи. Тези четири думички са много важни в света на базите данни. И MySQL Storage Engine не изпълнява нито една от тях.
Тоест, Asset MySQL не е Asset Compliant база данни, ако използвате само MySQL Storage Engine. За сметка на това, MySQL ви предлага възможности, като да пишете доста по-бързо на диска, защото няма нужда да правите изолейшън, да се справите с консистенси проблеми и дюрабилитито не е чак такъв проблем с този Storage Engine. Тоест, на практика, вие с MySQL може да имате една таблица от примерно 100 лева. Да пуснете Update Query върху тази таблица и в същия момент Select Query върху тази таблица и Select Query-то ви да види наполовина апдейтната таблица. Същото важи и за инсърта. Може да пуснете инсърт в една конзола и в другата да пуснете два селекта и на единия селект да видите инсъртната информация, на другия не, а те на практика да бъдат изпълнени паралелно в един и същ момент от времето. Няма нужда да го показвам на практика, повярвайте ми, това работи така. За да нямате този проблем, принципно, тъй като MySQL очевидно поддържа повече Storage Engine, MySQL адаптват един Storage Engine, който е на Oracle, InnoDB. Този Storage Engine тогава е open source над до някъде и почва да го разработват допълнително за MySQL. Този Storage Engine вече е Asset Compliant, т.е. на практика вие имате всичко, което ви е нужно. Всяка една операция да се изпълнява мигновено за съответната сесия. Освен това, когато тя се изпълнява или се изпълнила нацяло, или не. Също, когато тя се изпълнява, другите заявки или виждат предния стейт, или новия стейт, никога по средата. И в същия момент, ако нещо се прецака, по принцип имате rollbacks и възможност, ако нещо не е успяло да се запише, поне да се върнете до стейта, който е бил преди опита за промяна. След това имате Archive Storage Engine. Този Storage Engine се използва, представете си, всяка една таблица ви е архивирана с GZIP. Идеята на този Storage Engine е принципно сторате логове и да пишете. Тоест, write mostly този Storage Engine. Когато почнете да четете много от него, почвате да имате проблеми, защото всяко едно четене означава разархивиране на информацията. Докато архивирането става пайпнато, разархивирането и прочитането на информация от тази таблица означава разархивиране на почти цялата информация от таблицата, преди да може да работите с нея, което вече става много тегаво. Ако си говорим за много големи таблици, Archive Storage Engine има трикчета, при които вече не разархивира целия сторидж за таблицата, а ми се опитва базирано на индекса да реши дали трябва цялата таблица или не. Обаче от опита ми с MySQL мога да ви кажа, че индексите по някакъв път може да ви излъжат и да не се получи това и да се наложи да разархивирате цялата таблица. Освен това имате един друг Storage Engine, който се нарича Federated. Много е готин този Storage Engine, защото ви дава възможност да вържете една таблица, която се намира на друг MySQL сървър, може да е на хиляди километри от този сървър. И на практика, когато правите query към тази таблица, MySQL демона се вързва, прави DSP сесия към другия MySQL сървър и прави селект върху таблицата, която вие сте искали да селектнете, взема информацията и я мърджва с информацията, която вие сте селектнали локално на съответния MySQL сървър. Има трикове, при които се използва дървовидна структура на MySQL, при която имате един MySQL отпред, вътре в него имате една база данни и всичките таблици в тази база данни са federated таблици от други MySQL сървъри отзад. И този MySQL го ползвате само за query-та на практика към всички останали MySQL сървъри. Малко е странен този сетъп, но е възможен и съм го виждал на практика. Освен това имате и още един Storage Engine, който се казва Memory. В този Storage Engine идеята му е, че всяка една таблица ви стои в паметта и единственото нещо, което ви стои на диска е структурата на съответната база данни и таблиците. Съответно, когато се стартира MySQL, наново ви се създават всички таблици, но празни. Като си рестартирате MySQL, губите цялата информация. Тази
Този Storage Engine се ползва обикновено от хората, когато решат да направят таблица за сесии и разни такива. Много често променящи се неща, които на практика не са чак толкова важни, ако наистина ви умрял MySQL сървъра. Те ще са ви най-малкият проблем, така да го кажем. И много хора го използват това нещо от гледна точка на перформанс. И няма нищо по-бързо от това да си държите всичките данни в паметта само. След това, нека да разгледаме структурата на MySQL. На конзолка трябва ще се отворя. Конзола. Този MySQL в момента има само 4 бази данни на практика. Така, имаме Information схема, която ще обясня с малко, MySQL, Performance схема и тест. Във Varlib MySQL западните дистрибуции слагат MySQL, дейтабейса и файловете му в тази директория. Тук виждате, че имаме една директорика MySQL, една директорика Performance, на директорика тест. Information схема тук нямаме. Така, влизаме в MySQL и в тази директория виждаме някакви файлчета по 3 по 3 по 3 за всяка една таблица на практика. Сега да сме сигурни, че това са таблиците. Правим така. Хоп. Ето тук, Debian, MySQL. Ето ни columnspriv, db event func, така нататък. Columnspriv, db event func. Отбелязваме, че имаме три файлчета. Тия три файлчета представляват три отделни части. Формато е на практика съкращение от думичката формат и това структурата на съответната таблица. Как тя изглежда, колко полета има, кое поле, какво представлява и така нататък. След това имате едно друго файлче, MID, което е съкращение от MySQL. В това файлче е датата на самата таблица. Тоест, вие може да имате това файлче, обаче без другото, тая таблица винаги е празна. И файлче, това MyI, е съкращение от MySQL Index. И в това файлче са ви абсолютно всички индекси. Ако изтрием това файлче, за съответната таблица. Освен това, имате още един формат файл, който ще го видите само ако използвате една опция. Този файл се казва .ibd и е съкращение от InnoDB Data. Това ви е IDB, не IBD, IBD, но не знам що е IBD, не е IDB. Защото е InnoBase Data. Правилно. Така. Освен тия файлчета, трябва да знаете няколко неща. Тук имаме три файла. IBADATA, IBALOG файл 0 и LOG файл 1. IBADATA, в този файл стоят структурите и индекси на абсолютно всички InnoDB бази данни и таблици. Съответно, вие дори да използвате InnoDB File Per Table опцията и да имате IBD файлчета за абсолютно всяка таблица, това са ви дейта файловете и вие на практика нямате структурата. И като нямате структурата, имате проблем съответно. Ако случайно ви се щупи този файл IBADATA, сте много загази. Защото рекаверито означава само от бекъп. Освен това имате тези log файл 0 и log файл 1 и тези файлчета са много готини, защото на практика InnoDB-то ги използва за да записва абсолютно всяка една промяна, която прави по базата данни. Тоест, вие не променяте абсолютно всеки път този файл, а вие се опитвате да
всяка една промяна тук и след като тя е отразена там, чак тогава се опитвате да я отразите тук. При което, вече като го имате на едно място записано и сте гарантирали, че сте записали съответната промяна, която искате да направите, дори промяната, която сте се опитали да направите, да е минала само на 10 или 15% и след това да е спрят толкова, на практика InnoDB Storage Engine ще види кога е започнала съответната промяна в ето е този файл и преди нея запази стейта, а след нея ще затрие абсолютно всичко и ще се опита да изпълни наново това, което вие сте записали в лог файла. Тоест, логовете са изключително важни. Логове, в зависимост от какво ви е натоварването, т.е. колко коерита в секунда правите към MySQL, трябва да си ги тунинговате на вашата машина, така че да могат да поемат поне едно 15-20% информация. И това много зависи от натоварването на вашия MySQL. Съответно, до тук основните неща, които разгледахме, не казах ви как е структуриран MySQL, разказах ви файлчетата, кое какво е. Важното за тия файлчета да знаете кое какво е, че тия файлчета после ще ви трябва обикновено да ги да фиксвате разни неща по самия MySQL. Тоест, като ви се щупи MySQL, това са файловете, с които ще работите. Така. MySQL последните години има доста варианти. Първоначално MySQL, всички знаем, беше MySQL AB, стана Sun MySQL, сега е Oracle MySQL. Oracle са много затворени. Не и Sun бяха затворени, но Oracle са още по-затворени от гледна точка на MySQL и почти не приемат пачове от външни контрибютори. Тоест, ако не сте били на Core MySQL Developer в началото, когато са акуайърнали MySQL, вероятността да приемат ваш пач в MySQL е почти нула. Така, съответно, поред това нещо, тъй като това не продължи 1-2-6 месеца, продължи близо 2 години преди да се появи някаква алтернатива, се появиха две алтернативи. Едното е Percona Server MySQL. Това на Петър Зайцев, който беше един от... той беше шефа на екипа, който се занимаваше с MySQL Optimizer, една от най-важните части в MySQL. И той просто се отцепи и си направи собствена фирма. В тази собствена фирма се клонира MySQL кода и почна да го доразвива сам, както него му е кеф. Привлече още малко от код девелоперите на MySQL и тръгнаха просто по един друг път. MariaDB е на Monty. Monty Videnius, който е направил MySQL по принцип, който го продава на сен и така нататък. След това се направи две фирми. Едната беше MariaDB, а другото е SkySQL. SkySQL правят бизнеса, MariaDB е на практика open source софтуера, който е MySQL пак. Третото нещо е Our Delta. Our Delta пък се опитват да вземат само няколко пача, които са publicly available, нещо, което много администратори правихме по него време. Пачове на Google, един пач на Facebook и още два пача на така по-известни контрибютори към MySQL. И те просто взимаха source code на Oracle, оправяха пачовете на тия хора и поддържаха binary compatible MySQL с новите пачове, обаче новите функционалности от тези хора. Което също беше много яко и в момента не знам дали все още поддържат, но може тук там да видите Our Delta. Drizzle е complete rewrite на MySQL. Пак човек, който е бил контрибютор към MySQL, просто се отцепва и решава да направи база данни, която е горе-долу SQL compatible, обаче е доста по-различна като storage архитектура и доста по-флексибъл. В много отношения дори и по-бърза, отколкото MySQL. Та Drizzle е последния вариант, който ще видите, но не е Drizzle специално, за разлика от горните три, не е binary compatible с MySQL, т.е. не може да вземете database файловете от един Oracle-ски MySQL и да ги ръннете с Drizzle сървъра. Докато това е възможно и може да вземете файловете от този сървър и да ги пуснете на Percona, Maria или Our Delta, но същата версия. Т.е. и Percona, и Maria, и Our Delta използват абсолютно същите версии и гледат да са binary compatible с всяка една версия на MySQL, който излиза от Oracle. И на много машини ще ги видите директно реплейсвани, т.е. за трит MySQL и сложена Percona, Maria или Our Delta. Така.
Продължаваме нататък с конфигурацията. Конфигурационния файл на MySQL се намира в ETC и се казва my.cnf. Този е интересен конфигурационен файл, защото има доста опции. Грешка. Сега. MyCNF файла е разделен на секции. Всяка една секция се именува така, както се казва байнерито, което ще използва. Тоест, ако ще използваме, примерно, MySQL dump, то беше цялото, като за MySQL. Да, не цяло, да. MySQL dump. За MySQL dump опциите ще бъдат от тук до следващата дефиниция за друг секшен. За MySQL d са ни тук е така нещата. Ако искаме за MySQL да сложим, т.е. за клиентските байнери да сложим някакви настройки, ще ги сложим ето е тук е така. И този файл се чете от абсолютно всеки един tool, освен сървъра, се чете от всеки един tool, за да може tool да види дали в този файл няма случайна конфигурация за него, преди да се прочете локалната per-user конфигурация. Така. И сега ще продължим надолу. Тия първите три после ще ви обяснявам. Едно от най-важните неща е data dira, т.е. къде ви се намират базите данни. Ето е този в нашия случай на този Debian, data dira му е, втория се намират директориките с бази данни. Някои хора много се очудват, когато направят partition, само цял partition за MySQL и когато е направят, защото файловата система ви създава една директорика lost plus found. И изведнъж, като влязат в MySQL, като дадат show databases, и тук е така да се появява една странна база данни lost plus found. Това дали ще имате отпреди това MySQL 50, няма значение. Важното е, че се появява такова нещо. Тоест от тук нататък трябва да ви е ясно, че всеки път, когато правите query, проверява какви директории имате на вашата data директория и съответно смята всяка една директория, независимо дали не, за нова база данни, в която просто нямате нови таблици в момента. Така. Следващото важно нещо ни е сокета. Сокета е Unix Domain Socket, през който вие използвате вашия local клиент да се върже към вашия local MySQL сервер. Това не е 100% задължителна директива, поради простата причина, че вие може да искате да се вързвате само по TCP към вашия MySQL, но препоръчително локално да използвате Unix Domain Socket, тъй като това е най-бързия метод за комуникация на локалната машина. Следващите две, User Start Running или User Start равно на едно, са неща, които опции, които ви дават статистики за всеки един юзър, колко query е правил върху дадена таблица и така нататък. Тези обаче ги има единствено и само в Percona и MariaDB. Т.е. в Oracle и Fallout Delta ги няма. Продължаваме нататък. FT-min-lot-length е Full Text Search минимум дължина на думата. Т.е. преди да преминете към Full Text Search, трябва да сте сигурни, че думата е стринга, с който ще търсите в целия текст. Из цялата таблица трябва да бъде по-голям от 3 характера. Safe Show Databases. По принцип, идеята на това нещо е да можете да предотвратите някои трики използвания на Show Databases, при които, например, Lost plus Found би следвало да не се вижда, но не е гарантирано. Тук защо е аргументирано, защото по принцип пък забавя връзката ви към самия MySQL и когато изпълнявате Show Databases, то се забавя заради точно тази опция. Skip Name Resolve е много приятна опция, според мен трябва да е by default включена, въпреки че е off. Идеята е, когато се вързвате през
Тоест TCP към MySQL, вие да не правите резолвинг на reverse resolve на IP-то, така че да не се бавите на практика с резолвинга, защото примерно ако ви е бавен резолвинга в момента, вие ще се забавите да се вържете към MySQL и ако правите постоянно disconnect, connect, disconnect, connect, на практика вие всеки път при connect се забавяте само заради резолвинга. Ако го направите по IP само, на практика вие винаги ще разрешавате юзера да се логва само от ето това IP. Така. Следващото нещо е Max Connections. Този конфиг е взет от един MySQL, който е на бара голяма машина, на, с 24 кора и така нататък. Този MySQL специално хендълва изключително много connections. В нашия случай 2000 паралелни connections. Тук има едни неща, които трябва да се имат предвид, свързани с connections-ите, и те са надолу буферите, които трябва да слагате за всеки един connection, да ги сложите предвид, но по-нататък ще си говорим за тях. Другото е Max Connection Errors. По време на докато вие сте connectнати към MySQL, е възможно вие да изпращате SQL query, което SQL query да, на практика заради network проблем да не стигне цялото до MySQL отсреща поради една или друга причина и това нещо се смята като грешка. Другото важно нещо е, ако самото query, което сте направили е грешно, също се смята като грешка. И Connection Errors различава тия два типа грешки и взима само тези, които са свързани с мрежата ви, с Network Connection Errors, наложило се на клиента да изпрати отново query-то или нещо подобно, или пък disconnect, не disconnect, защото Torque Keep Alive Connection, на практика имате проблеми с самия connection, дошли са повече чарактери, по-малко чарактери от това, което се очаква за самото query. Тук може да намалите connection errors, които мисля, че бяха 250 by default, на по-ниско число, така че да ви се дисконектва клиента, не сървъра да дропи клиента и да очаква той отново да се върши. Connect timeout е, след като първоначално е установен freeway handshake и клиента е изпратил дори един character към MySQL, следващата стъпка принципно е той да се авторизира по някакъв начин и той ако не го направи това нещо, в рамките на 40 секунди в случая ще бъде дропнат. Interactive timeout-а, това е като сте се вързали вече, изпратили сте един чарактер, аутентикейтнали сте се със сървъра, вече всичко готово, изпълнили сте примерно едно query. След като се е изпълнило това query, колко време да стои connection open преди той да бъде дропнат, в този случай 80 секунди. Wait timeout-а, тук ще ви изложа какво беше, така че ще го пропусна. Delayed insert timeout-а. Когато правите insert, имате два начина да инсъртвате в MySQL. Единият е да инсъртвате веднага, т.е. възможно най-скоро да инсъртнете информация в таблицата, а другото е delayed insert, при което вие слагате query-то в една опашка, така че когато е възможно, няма записи други по съответната таблица, чак тогава MySQL ще изпълни съответното query, като тук е този таймаут е за много може да стои това query вътре в това Q. Така, сега преминаваме към малко буферчета. Това са много неприятно нещо в MySQL. Първо имаме Join Buffer Size. Тук този буфер е сложен на 4 мегабайта. Имайте преди, че това е изключително много. В случая, наистина на това MySQL сервер прави доста query-та и затова му трябва и даже правите доста join-ове, затова му трябва. На практика всичките буфери, за които си говорим, са буфери за pointer-и. Integer pointer-и. Така че имайте предвид, че там вие не слагате data, а слагате pointer-и към data, pointer-и към структура. И когато направите 20 мегабайта някакъв буфер, имайте преди, че това са пойнтери. Колко пойнтера ще сложите в 20 мегабайта? Това не е дейтата. Така, key buffer. Това тук е малко по-различно.
Key буфера е за абсолютно целия MySQL, всичките му поинтери, с които се работи. И когато имате много голям MySQL, в нашия случай това работи на 32 гигабайта RAM, за да работи по-добре, е добре да сложите, нали, много таблици отворени по едно и също време. Ето, това имате и тук Open Table Cache, 48 таблици държа отворени. И за тия таблици, всяка една от тия таблици ще има някакви индекси и поради тази причина, тъй като аз знам, че повечето от тия таблици имат по 4-5 индекса, държаме и това 4-5 индекса, така да кажем, че имаме около 10 на 1000 индекса, за всеки един от тия индекси трябва поинтерите към самата информация в индексите да държа в буфер. Ето това ми е този буфер, затова той е толкова голям. Max Allowed Packet. Идеята е колко наведнъж, колко ще бъде най-големия пакет от информация, които наведнъж искате да предадете към MySQL. Тоест, едно query, което инсъртва информация в момента, колко максимум size може да има. Тоест, като напишете insert query-то, накрая в values, като сложите в кавичките и решите да сложите там един архив, който е повече от 32 мегабайта, няма да мине работа. Това е Max Allowed Packet. Важното на това е, по принцип го дръжте по-мъничко, с цел да това локира едни буфери в MySQL, които няма да влизам навътре. Когато ви е по-малък Max Packet Size, Query Planner, Query Optimizer по-бързо поема информацията и по-добре разхвърля информацията, защото Query Optimizer, за съжаление, трябва да обходи всичките 32 мегабайта, за да е сигурен, че може да е направил най-правилното решение. Въпреки, че да кажем, накрая query-то завършва с един голям архив просто, ето сте го пейснали вътре. Така, продължаваме нататък, MySAM Salt Buffer. Сега, MySAM Salt Buffer е буфер само за MySAM таблици, т.е. този буфер се използва за всичките MySAM таблици при сортиране да сортирате поинтерите. Отново сортираме поинтери, не сортираме данни. Salt Buffer се използва за всички останали storage engine да дефинира техния сайза на буфера за сортиране за тях. Така, Read Buffer Size се... Когато прочитате информация от диска, примерно от MID файлчето, т.е. от data файла на таблицата, каква част от информацията да пазите в буфер, това тук не е поинтър. Това е буфер за данни наистина този път, като това е просто да един вид read ahead, ако сте имали, се използва с този буфер, или ако просто сте задържали информацията вътре в повторите информацията от същите 4 мегабайта, ще получите по-бързо информацията от таблицата. Read Random Buffer Size, тъй като този буфер главния се използва за sequential четене, т.е. ако правите select върху една таблица и примерно ще ви държи цели 4 мегабайта от данни от тази таблица, при Random Read имате, да кажем, търсене в съответната таблица и когато сте търсили на точно определени места, Random Reader ще запише в тези в случая 8 мегабайта, ще запише прочетеното и следващия път, като го направите, ще види, че точно тези места, дето сте искали да ги прочетете от файла, вече ги имате в паметта и няма да ги чете от файла, което е също доста удобно. Така, Thread Cache Size. Това е колко треда по принципно да държите live на вашия MySQL. MySQL е multi-threaded application, т.е. той е сингъл процес, но вътре в себе си има изключително много тредове и те се пускат динамично. Тук казвате колко треда да държите по принцип и то автоматично се избира кои тредове ще бъдат live. Е, тук е така, имате thread concurrency, което ви казвам, че трябва да бъде по-малко от 32, със сигурност, независимо колко кора имате, и трябва да бъде максимум броя на коровете, които имате на машината. Ако повишите това дори с един
Не, примерно тук, както е случая, машината има 24 кода, има 24 треда. Ако това тук го направя на 25 треда, вероятността да ми падне производителността с 10% е от порядъка на 80%. Зависи пак от кредитата, но в повечето случаи това се наблюдава от тестовете, които аз съм чел и другото, което е тестовете, които аз съм си правил. Тоест, ако минете броя на коловете си, имате конкуренси проблем, който е ужасен с MySQL. Ти изчака да спът да дупча само. Ако имаме повече от 32 кода? Ако имаме повече от 32 кода, потърсете си за едни статистики за MySQL. Да кажем, че графиката просто не първоначално се покачва е така по-бързичко, почва съвсем плавничко да се покачва, като стигнете примерно 8 или 12 кода беше. От 8-12 кода вече съвсем бавно се покачва до към 24 и в момента, в който стигнете 32, графиката прави така надолу. Така обяснено, трябва сами да си направите извода, че не, над 32 кода, просто конкуренцията на MySQL е в газа. И по принцип се работи в тая насока. Има едни брата руснаци, дето се занимават с това нещо. Има Зайцев също си е заделил екип за това нещо, защото има някои фирми като Yahoo, като Nokia, че доколкото знам и тия BlackBerry ли бяха? My BlackBerry. Те използват MySQL с изключително големи бази. Тук си говорим за терабайт информация в MySQL, което аз никога не бих си го причинил, обаче те са минали, са закъсали в този път, за съжаление. И при тях това е голям проблем. Така, следващото нещо е query cache. Query cache на MySQL е много весело нещо, защото първо вие дефинирате колко да бъде голямо то като size, като в повечето случаи е хубаво да го направите, да кажем, 10% от ръмта си. Ако приемем, че сървъра, на който ръмвате MySQL, е единствено и само за MySQL, 10% от ръмта е ОК. Имайте предвид, че повечето документации, които четете за MySQL, suggestion за tweaking и така нататък, имат предвид, че вие ръмвате MySQL сам на машината, на която е. И плюс SSH и разни други допълнителни сервиси, за да може да администрирате машината, но не и други услуги. Тоест, ако вие използвате MySQL на машина, на която имате Apache, друга база, FTP сервер, така нататък, mail сервера ви е там. В тази ситуация всички тия настройки, които са написани в Twika, изобщо не виждат за вас и там зависи колко мегабайта максимум вие бихте дали на MySQL и от този рейндж, например, ако имате 4 гигабайта машина и сте решили, че ще заделите 2 гигабайта за MySQL, тия 10% трябва да бъдат от 2 гигабайта. Разбирате? Това е много важно да го имате предвид. Да се върнем на query cache, правим го да кажем 10%, което зависи пак от вашето натоварване. След това казвате query cache limit. Това е лимита на информация, която може да бъде записана в кеша, т.е. ако вие имате query, което продюсва output по-голям от 128 мегабайта, вие с тази опция казвате query, резултата му няма да бъде кеширан. Причината много е голяма. И query cache тая е право на едно, на практика сте включили query cache. Така. MySQL, както споменах и тук е така, има две части, които са много важни. Query Optimizer и Query Planner. Така, обаче Query Optimizer казва, ние ще направим това query, а Query Planner казва, на мен ми е по-лесно да направя query от цялата таблица, да изкараме първо правим join от две таблици, от другата таблица от цялата да изкарам друга информация, това нещо да си го запиша в една temporary таблица и да направя селекта, който ми е дал query optimizer, върху е тази temporary таблица. Това се случва без ваше знание понякога и даже в много случаи аз това, което опита ми е, че в много случаи програмистите изобщо не знаят, че това се случва. И това нещо на практика представлява голям проблем, защото вие правите един селект, втори селект и после от тия два селекта пълните на едно място на хард диска ви и оттам вече правите четене, което вече е по-тегава операция, отколкото се очаква. Проблема на това нещо е, че може да ви се върни мястото, където вие правите тия temporary таблици и на мен това ми се е случвало и на мои клиенти също. С тази опция Turn Up a Table
таблица, вие дефинирате колко ще бъде максималния сайз на една темплейт таблица, на една. Тоест, ако конкурентно правите 50, очевидно ще ви трябва 50 пъти повече място там, където правите темплейт таблиците. Тук казвате колко максимум темплейт таблици да имате в един момент от времето, конкурентни, не паралелно, в моят случай 40. Ако ви трябва да вдигате това число много над 40-50, моля ви, опитайте се да убедите програмистите, че нещо се обърка и да почне да работят както трябва. Защото това означава, че вие всеки път, когато правите query-та върху тия таблици, които имате, правите почти постоянно temporary таблици, което е четене веднъж, запис втори път и в повторно четене от диска ви, което няма как да е бързо. Не, забравете го това нещо. Дори да сте temporary таблиците в RAM-та, 40 таблици по 1 гигабайт всяка. Нали? Така, one query. В MySQL имате едно такова, една такава дефиниция. Едно query може да го дефинирате като много бавно, нали, или като много дълго, като тук сетнете няма стойност. И MySQL, като мине тази стойност, просто ще го премести това query и ще го брои като много дълго. Нали, то ще продължи да се изпълнява, но от гледна точка на статистика, вече това не е нормално query, а е бавно query. На там. Да. Това тук мисля, че е байт. Да, байт. Така. След това, slow query logger, т.е. като сте дефинирали тази опция, всички, които са минали над 5 секунди, са били под query-то отнема повече от 5 секунди да се изпълни, с тази опция може да кажете в кой файл искате това query да ви бъде записано и с тази опция отдолу го активирате. Така, следващото нещо е, т.е. тия двете неща тук ви трябват, за да може да видите кои са тия query-та, да ги дадете на програмистите и програмистите вече да тормозят базата, да видят как да го направят това нещо. Relay logger ще го обясня после, ако останем време за репликацията. Logger е опцията, която е за MySQL logger. Ето тук ще ви бъде записан в този случай. Binary logger. Binary logger е едно много важно нещо. В него се записват абсолютно query-та, които апдейтват, променят статуса на базата ви данни по някакъв начин, като обаче те се записват в binary формат. Тоест, от тук, когато четете това файл, не можете да го четете директно с текстов редактор, трябва ви tool. MySQL по принцип шипва с такъв tool, който може да може да четете този binary log. По принцип, в binary logger може, ако вие искате функция, тази функция да не бъде записана, защото по презумпция MySQL не вярва на хората, които пишат функции. Изправа. И с тази опция вие може да кажете, искам и функциите да ми бъдат записани в binary logger. След това имате тази опция и table, която сложите равно на едно, тогава вече нямате цялата база да ви е в IBA-дата файла, всичко на InDB-то да ви бъде в IBA-дата файла, ами на практика имате всяка една директория, т.е. във всяка една база данни, имате за всяка една таблица, отделно data файлче. Препоръчвам ви да използвате този метод, поради простата причина, че оптимизирате много четенето и писането по диска. Докато ако ви се налага да пишете само по един файл, вероятността да щупите този файл става по-голяма. Другия проблем е, че пишете и променяте този файл в времето, този файл става с дупки и почвате да свиквате изключително много по него. Като изтриете информация, тя на практика в InDB не се изтрива от IBA Data файла. Тоест, ако вие искате да транкейтнете една таблица, ако не сте със на практика това няма да ви изчисти място. Т.е. ако имате 50 гигабайта таблица и вие я изчистите цялата транкейтната и изтриете всички записи от нея, файла ви няма да намали с 50 гигабайта. Което е изключително досадно, но факт.
Опциите в MyCNF файла, дали имат значение, дали са с подчертавки или тиренца, има значение. Много зависи с коя версия на MySQL, защото в една версия ще бъдат с тиренца, в другата ще бъдат с подчертавки и тук ето. Много често се сменят опциите, аз затова ти ги имам и двете, защото в случая рънвам два бранча на MySQL и в по-стария бранч пача има тази опция, а в по-новия тази опция. Ако разгледате в мейлинг листа, ще установите, че дори не е имало обсъждане за промяната на тази опция, в репозиторито също няма никакво обсъждане, просто някой решил, че от днеска тази опция ще се казва по този начин, няма причина никаква тази опция да бъде сменена, но това се случва. И в MySQL това ще ви направи впечатление как тия опции на практика трябва да им помните 3-4-5 варианта. Досадно е, но това е MySQL. Живейте с тези хора. InDB-то има още една много важна опция, която аз ви пожелавам да си прочетете нейната документация в MySQL. InDB False Recovery. В много случаи се получава така, че InDB-то поради някаква причина целият Storage Engine спира да работи само заради една таблица, заради една счупена таблица. Това е изключително досадна ситуация. И когато имате много бази с много таблици, примерно трябва да дъмпите 30-40 гигабайта информация, вие заради една таблица вече нямате InDB и съответно нямате не само тази база данни, но нямате всичките бази данни. Друга ситуация е в която имате една таблица счупена, заради тази таблица цялата база данни не е accessible, InDB таблиците от тази база данни не са accessible, защото Engine казва, че нищо не може да се прочете от InDB Engine за тази база. И имате решение за този проблем. Това решение са опциите за InDB False Recovery. По принцип InDB False Recovery равно на 4 върши работа. Това какво прави? Когато рестартирате MySQL, той ще стартира с зареден InDB Engine, но disabled. Какво означава това? Той ще бъде зареден и ще може да правите query-та към него само през MySQL Dump Utility-то, но няма да може да правите query-та през MySQL Client-а и на POT. Това, че вие ще може да дъмпнете контента на съответните таблици, бази, и да ги запишете на диска, след което да ги изтриете и след това да имате MySQL без InDB False Recovery включена и да инсъртнете на ново таблиците. Така действа рекаверито на InDB-та. И другия вариант от бекъп. Така, ще премина първо към Skip External Locking. MySQL поддържа два начина за локване между тредовете си. Тъй като е мултитредът, трябва да има някакъв начин за локинг, кой може да пише и чете по съответния файл в момента. Имате два начина. Един е Internal POSIX Locking, който е с POSIX Futex, доколкото си спомням. Другия вие да използвате External Locking, като този Locking механизъм може да бъде External Locking програма или друг External механизъм, който е примерно POSIX семафори и разни други такива неща. Съм запознат с външните локинги на MySQL, защото никога не съм ги ползвал и тъй като никога не съм ги ползвал, не искам даже и да проверя дали има възможност да ги ползва и тази опция просто намалям чековете, които прави MySQL с един, когато проверя за файлове. И след това, това е една от големите драми на чар сетовете. Това е по принцип проблем за всички, които са работили някога с MySQL. По простата причина, че всяка една таблица в MySQL може да бъде в различен чарсет. Което е много досадно. И не може една цяла база да ти е в един чарсет, а после в самата база да имаш 5 таблици, които са с друг чарсет. С първата опция, чарсет сървъра, вие слагате самия сървър, когато се стартира, какъв чарактер сет ще ползва. След това, казвате на сървъра, колейшена, който ще се използва, защото вие имате възможност, освен самия чарсет, кажете чарсета какъв суперсет има отдолу. Примера, българите сме добре запознати с BSD и Phonetic. Представете си го така. Колейшена ви е представянето на чарактерите в съответния чарсет. Все едно, както ви е на клавиатурата, кой чарактер къде е на клавиатурата.
Съответно, в зависимост от колейшена, един чарък старсет може да го разпознаете или не. Тоест, вие може да кажете, че UTF е съответната таблица, обаче може да кажете, че първата колонка е с колейшен, който е тип Swedish, не, шведски, а пък втората да ви е C, което не си спомням, това мисля, че беше станалото. И приоритетната колона да ви е американски колейшен. И тия неща почват от ни... И имате един същ часет. Просто всичките са на различно място. И вие, когато го четете това нещо, получавате само джиблиш. И е, точно за това става драма, защото не, колкото и да е флексибъл това маско, направи бъркане да не кажа къде, когато се стане проблем с това нещо. И аз, за да не става много голям такъв проблем, по принцип клиента, когато се възва към сървъра, изпраща и set charset, set collation команди. Обаче, аз при самото възване на MySQL директно дизрегадвам тия set charset, set collation с ето тази опция, при което клиента, ако не изпълни set charset, set collation преди изпълнението на самото query, това query се изпълнява с това, което е чарсета и колейшен. Това тук разбрахте ли ме какво е? Защото ще имате драми с него, имайте го предвид. Така, и това е отгоре-отгоре, и това са всички опции на MySQL, но това са неща, които аз реших да ви извадя нещо, което съм оптимизирал повече, като тук съм си махнал едни туикове, за които хората ме пътат. И съм оставил основните неща, които според мен вие трябва да знаете. Така. Аз това не съм го отворил май. Я да видим. Да, точно тук ми трябваше. Йонг, добре. Секунда. Така. Има един друг проблем с MySQL, който е таймзоната. Тоест, когато изпълнявате query-то select now, което ви казва колко е часа в момента, това дава текущия част, базиран на таймзоната, която вие сте сетнали на този сървър. Сега, таймзоната е базирана на тази таймзона, която е сетната на тази машина, на която се намирате. Тоест, когато MySQL се стартира, той взима тази таймзона. Обаче, вие може да имате нуждата, вашия MySQL, когато и се изпълнява MySQL командата, да не взима таймзоната на сървъра, където се намира, а да слага винаги друга таймзона. И това нещо може да го направите, като сложите ето тази опция в сервер в MyCNF-а и ето и тук е така, Default Time Zone, слагате Time Zone-та. И имате друг вариант. Ако в момента MySQL ви работи, може да направите Set Global Time Zone директивата и ето ви е Time Zone-та, която съм искал в този случай да сетна. Няма никакви проблеми, ще го сетнете. Обаче, ако това нещо не е сложено и ето по този начин в майца на фото, т.е. и тук е така да имаме Америка, Нью Йорк, когато рестартирате MySQL, на практика тази промяна няма да бъде запазена никъде. Т.е. MySQL няма да се промени конфигурацията, въпреки че вие сте казали Set Global или какво си. Така, следващото нещо е, че когато да използвате такива именувани таймзони, имате проблем. Възможно е MySQL да не знае за тях. И да ви даде ето е тая грешка. Не се притесняйте, не е проблема във вас. MySQL е. Обаче MySQL ви дава една готина програмка, но тулче, което може да му кажете, както се казва MySQL за инфото SQL, може да му кажете в коя директория ви се намират таймзоните. На повечето дистрибуции това е директорията, но убедете се, че вътре има таймзони, вашите таймзони. И ето как работи, давате му тази директория, пайпвате това нещо към MySQL, му казвате в MySQL базата данни да напъха нужните неща. И то ще ви ги след което вече може да минете по стандартния начин да сетнете таймзоната така. Ясно?
Това работи, съвсем наскоро го тествах, наложи ми се. В случая просто MySQL базата беше на сървър в друг щат и се оказа, че съм в друга таймзона. Така, don't save това. И следващото нещо, control, так, additional, така, това се мъничко ще бъде. И май команд я по-добре ви. Така. И нататък сега да ви запозная малко с MySQL, как да работите с него. Съм решил да ви покажа малко query-те, които може да... Но тук видяхте Show Database. По принцип имайте предвид, че на по-старите MySQL-и клиентският тул е case sensitive, т.е. ако не го напишете с главни буквички, няма да ви приеме командничката. Ама това е само на доста стари MySQL, не 4 и така, всичко преди 5, да кажем. На 5 и нагоре, на практика, клиента дори да пише на lowercase, командните въжат. Важното тук е просто да запомня точка и запитая на всяка една команда от края. Така, сега, другото ще забележите, сега ще ви покажа един трик. Значи, show databases, клона G. Ето ви го табличния вариант. А с наклона на G, матите са различни, зависимо от това какво точно показвате. Примерно, show slave status, точка е, няма не сетъпнат, show master status, така, добре, variables, така, виждате от табличен вариант. Друг форматиран вариант. Наклона на G накрая вместо точка и запитая. Show process list. Ето сега наклона на G. Ето ви го форматиран вариант. Зависи какво вас ви интересува, може да използвате точката и запитаята или наклона на G. Така, Show Databases ви показва списък с всички бази данни. На практика ви показва, както ви казах, всички директории, които имате в DataDir на MySQL. Тоест може да го ползвате като LS. Малко скъп LS, ама може. Така, по принцип, MySQL, аз пропуснах да спомена за това нещо, Information схемата, MySQL работи много-много странно, защото вие имате, видяхте няколко бази, но имате, не тук е така, Show Databases, имаме една база Information схема, но за нея не видяхме директория. MySQL, когато се стартира, прочита цялата си информация от MySQL базата данни и си създава виртуална база данни, която се казва Information схема, и тази база данни Information схема се използва от MySQL за авторизация и за чекване на привилегиите за всяко едно query. На практика не се прави query към базата данни MySQL, а се прави query към базата данни Information схема. Information схемата е база данни, която се намира в паметта. Сложно е да се дефинира кое как работи там, но да кажем, че е просто в паметта и да използва InnoDB Storage Engine за повечето си табници. Така, т.е. не е memory. Така, продължаваме нататък. Memory Storage Engine имам пред, не е това. В тази информация много готини неща, като например, така, тук ето това е use. С него, когато влезете в MySQL като root, с use може да си сменяте базата данни. А когато не сте root, с use може да си сменяте базата данни само до база данни, които, до които вие имате достъп. Тоест, на практика с use вие казвате на клиента, че query-тата, които вие ще изпращате, преди това трябва да каже на MySQL сървъра, че те са за тази база данни. Само че имайте преди, че use, дори да нямате достъп до дадена база данни, няма да ви върне грешка.
Тоест, вие ако сте нормален потребител и направите use пеш от долна DB, въпреки че вие нямате достъп до тази база, то ще приеме команд на Select, което обаче от на таблици от тази база се върне грешка. Причината, по време на use изобщо не се чекват привилегии. Така че, и когато изпълнявате use, нищо не се случва на практика. Така, нещо, show tables. Show tables ви дава всички таблици, които се намират в съответната база данни, т.е. прочитаме във всяка една директорийка, фърламе файлчетата, да видим дали има структури от таблици вътре и питаме InnoDB Storage Engine, защото той е такъв един страничен гаден Storage Engine, дали за съответната база данни има някакви таблици в него. И ето е тук, е така, имаме някакви таблички. Така. Тия таблици по принцип са нещата, които се използват от MySQL, обаче аз тук съм си изкарал едно много готино query, което съм сигурен, че ще ви влезе в употреба някога. Това query казва, вземи ми името на схемата, ще разберем какво е схемата след малко, името на таблицата от Information схема базата данни от табличката Tables. Table type-а ми е равна на Base Table и engine-а на тази таблица е InnoDB. В моя случай в момента от нито една база нямам таблица, която е InnoDB. Обаче, сега по този начин пък си селектнах всички таблици, които са с Engine MySAM. Селектните от всички бази, таблиците, които са в точно определен Storage Engine. Вие тук може да добавите и самата база данни да лимитирате, да сложите още един end за базата данни. Обаче нека да дефинираме какво е база данни за MySQL. MySQL по принцип не е стандартен SQL сервер. По нито един стандарт за SQL сервери. Дори PSQL 99 не го покрива. Покрива части от него, но не целия. И защо не е стандартен SQL сервер? Защото стандарта казва, вие трябва да имате схема. В тази схема да може да грешка. Вие трябва да имате база данни. В тази база данни да имате схеми. И в схемите да имате за всеки един юзър. Тоест трябва да имате базите данни, имате схеми. В схемите имате някакви таблици. Ето ми ги таблиците и така нататък. Като всеки един юзър по принцип трябва да има до една база. Какво направи, къде отидох? Няма значение. Така, съответно, проблема, който имаме с MySQL е, че MySQL по принцип идва от един... Той е апгрейда, хората, които са сега, Монти има едно такова виждане, че няма нужда да се преписва нищо, никога. Той трябва само да надгражда. Което в много случаи пречи. И не е случай на MySQL, включително много. И не му пожелавам никой да му се налага да пачва MySQL, ще ме разберете. Структурата е просто база данни, обаче хората, които са писали на Firebird база данни, не са дочели стандарта и са решили, че ще прескочат това на схемите и ще имаме само база и таблици. И схеми няма да имаме. И съответно, MySQL по принцип си идва с отделни бази. Всяка една база данни се използва на практика, за да може да отделите едни таблици от други таблици в вашия софтуер. И в 5.1 на MySQL, всичко преди 5.1, на практика не може да направите query, което да се изпълнява да възва две таблици от различни бази данни. Две бази данни са физически напълно различно нещо за MySQL. От 5.1 нагоре хората решават, че ще прекръстят името база данни, прекръстят вече дейтабейс схема. И това нещо сега вече нямате отделен namespace, всяка една таблица, вие имате един общ namespace за всички бази. И базите ви на практика са станали схеми и на практика вие имате една база, една единствена база, до която виждат всички. След това всички виждат много схеми и във всяка една схема имате отделна таблица, при което вече MySQL може да направи query върху две схеми.
таблици от две различни схеми. И на практика отделни бази данни вече нямаме. И точно за това тук имате Table схема. Table схема се има предвид базата данни, в която се намира съответната таблица. И тук може да напишем съвсем спокойно end table схема равна, примерно, MySQL. И това ще ни даде само за MySQL. По-друга да няма в момента. Така. Пойме нататък. User control. User control на MySQL е безумен. Проста причина. Искам си да го направят максимално флексибъл, при което вие имате да дадете контрол на даден юзър, достъп до не една таблица, а вие имате възможност да дадете достъп до една колона от таблица. Което почва да става безумно, по просто причина, че тази колона вероятно ще има нужда от индекс. Този индекс може би ще бъде вързан с една друга колона. И аз ако нямам право да селектвам първата колона, по индекса ще мога да разбера какво има в първата колона и така нататък. И стават някакви глупости, но хората, които се занимават с, по принцип, раздаване на привилегии, намират това нещо за изключително удобно и правят невъзможни простоти просто с този начин на раздаване на привилегии. Идеята е проста. Вие създавате един юзър. Ето този юзър има юзернейм, ето е този хост или IP тук, ако изсли skip name resolve, тук слагате единствено и само IP-та, никога хост names, защото тия никога няма да бъдат резолвнати, съответно вие когато се логвате от съответното IP, няма никога да се логнете на това MySQL, защото тази няма да вижда IP, ами в базата си данни ми ще вижда хост. И тук се прави string match, съответно имате стринга не мачва, не съжалявам. Това identify by и е тук е така, си пишете паролата и в clear text и това ви създава съответно този юзър няма никакви привилегии, освен да се вързва към MySQL и нищо не може друго да прави. След това обаче вие трябва да дадете някакви привилегии и привилегии би била да му дадете всички привилегии в нашия случай към някаква база данни за някаква таблица. А другия вариант е да му дадете всички привилегии една база данни за всичките таблици. Сега, тук с звездата това означава, че вие ще направите таблиците за всички таблици данни ще му дадете достъп, но това не означава, че ще му дадете всички таблици, които в момента са били кретнати, а ще му дадете достъп до всички таблици, които някога ще бъдат кретнати на тоя MySQL. Идеята е, че което се прави от MySQL сървъра е проверката от MySQL сървъра се случва всеки път, като се прави query на privilege таблицата от information схемата. В privilege таблицата е една звезда и то казва, що ме е звезда, значи за всички таблици има достъп, няма нужда да проверявам за специфик таблица. Ясно? Всеки път, за всяко едно вие правите и още едно query за привилегиите. За всяко едно query. Което е още едно безумно нещо в MySQL. Това е причината информация държи вътре в паметта. Така, след като добавите един юзър и след като му грантните привилегии, тези неща са се записали в MySQL. Тоест, ако веднага след това се опитате да се логнете вътре в MySQL, ще имате голям проблем и той ще бъде, че няма може да се логнете в сървъра. Flush Privileges. Така, това аз първоначално Privileges мога да ви кажа, че го бърках толкова много пъти на изписване, обаче с MySQL я научих много добре. Защото всеки път, когато добавяте юзър или променяте привилегиите на даден юзър, вие трябва да изпълните Flush Privileges, което казва на MySQL-а. Прочети в MySQL таблица, в базата данни, всичките таблици, които са свързани с привилегии и дъмпни информацията в information схемата. И чак тогава вече вие съответно в този MySQL. И аз много често съм получавал този въпрос, на който много се смее. Добре, аз го добавих в юзера, нищо не става, не мога да се логне, рестартирам на всичко работи. Надявам се, можете съвсем спокойно да си отговорите вече на този въпрос и защо е толкова тъп по принцип.
Така, което е също много удобно, е да видите кой юзър какви привилегии сте му дали. Защото ще кредитвате рядко, няма да имате нужда всеки знаете не, какви привилегии сте му дали. На някой юзър ще му добавяте, ще му добавяте привилегии през годините. И на практика в момента, в който ви попитат този юзър докъде има, вие няма да знаете. И за да знаете, варианта е тук е така, Showgrounds for. Сега тук някой ще ме контролира и ще каже, аз имам PHP MyAdmin, имам медика, който работя и нямам никакви проблеми. Ами да, вие ако ползвате тия тулове, всичко ще бъде наред до момента, в който не се окажете, че трябва да апгрейдните към по-нова версия и вие не знаете query-то, да дъмпнете съответното нещо. Така че препоръчително е да научите тия query-та, а не да разчитате постоянно на тулове, защото тия тулове може да не могат да свършат някаква определена работа за вас. Така. Да. Считаме ли, че Information схемата е read-only? Не, не считаме така. Приемаме, че Information схемата е тип като файловата система. На някои места можеш да пишеш, на други не. Така го приемаме. Ако не флъшнем след време, ще флъшнем сама? Ако не флъшнем след сама, не, няма. Просто идеята на флъш е да се прави ръчно и MySQL никога не са имали желание да направят. Този въпрос се задава многократно в мейлинг листите. Девелоперите, които работят по MySQL сервера, нямат желанието да направят това нещо. Таймерите в MySQL са нещо, което изключително лаква. Това е ужасен хендинг в MySQL. И те точно за това не искат да го правят. Начините, по които след известно време трябва да се случи нещо в MySQL, не са баш таймери. И това е известно време, никога не е ясно какво е. Проблемът е свързан с query-тата, които се случват в MySQL. Ай сега ще скипнем table control за мъничко и ще ви покажа show process list. С това query, ако в момента имам други query-та, да кажем, ай сега ще отворим още една конзолка и ще направим едно query. Debian, така, MySQL, select, Лип 60. Сега аз виждам е това е в state user sleep. User sleep е, user е казал, че трябва да слипне това query, но по принцип тук ще бъде някакъв state, в който, който е различен от sleep. Обаче, накрая приемаме следната ситуация. Моето query е приключило, изкарало един час авто информация и е флъшнало тази информация канала, не, по връзката. Обаче от срещната страна клиента не е потвърдил, че е приключил с 4 query. То тогава това query става в state of sleep, т.е. MySQL сервера е приключил с информацията, няма да, какво да се обработва. Не е приключил с обработването на тази информация, която е пристигнала при него. Това се случва изключително често заради кофти написани MySQL библиотеки, Java, PHP и така нататък повече. Тези query-та се натрупват. Имайте предвид обаче, че за всяко едно query такова, вие сте заделили буфери, вие сте заделили някакъв процесорно време да проверите дали клиента е затворил това, което трябва. Съответно, това нещо забавя. И ако вие направите, да кажем, 100-200 новите query-та, които се създават, ще се забавят. Освен това, 100-200 query-та, ако имате това като мен по 4, 5, 8, 10, 200 мегабайта на query, нещата са различни. 10 такива query-та означават не, по 200 мегабайта, 2 мегабайта веднага ми заминаха, заради query-та, които са в state of sleep. Проблема на тия query-та е, че веднъж на високосна минава и ги обхожда и казва, приключихме с тия query-та, могат да излязат от таблицата, могат да им флъшна всичките буфери и така нататък. То няма такова нещо. Кому стана това маска?
то слип, дето остана. Еза е такова query. Нямаме командичката. Q. На query-то. И съответното query изчезва. Забележете, че то MySQL няма нищо в него. И току-що създаде проблем. Няма бази данни. Един слип направих и успях да създам проблем. Попитам, ако DB-то си го държиме на NFS някъде си, това ще създаде ли проблем на MySQL да не бъде? Ако базата данни, данните, файловете си ги държим на NFS, дали това ще създава проблем на MySQL? Ами ако си на всичко под гигабит, ще ти създава проблем, а на всичко ще е бавно. На всичко под гигабит ще е голям проблем. Няма да се скапя. Не, проблем няма с това нещо, просто ще бъде изключително бавно. Не, ти няма да искаш да работиш на... И никой няма да иска да работи с тази база, гарантирам ти. Не, може би леличките в държавна администрация може да се свикне с такива скорости, ама повечето фирми... Има и други бази на този свят, аз ще го измисля по друг начин. И след като сменят 2-3 бази данни, ще кажа, няма да го правим на NFS, ще си купим Ерика с Сан и така нататък. И почва по тъпия начин, обаче се научават. Да, да, защото принципният въпрос е като не зара да се правят NDS, като има правила система отдолу. Принципният въпрос е каква е причината да се прави Storage Engine за базата данни, като имаме файлова система отдолу. Ами файловата система много проблеми, които са свързани с ограничения на това как точно пишеш, кога пишеш, какво пишеш, как четеш структурата, прочитането на много файлове също е проблем. Представи си как ти ще реализираш една таблица, която да бъде... няма да влизам, защото само ще забавим много с това. Затова има нужда да имаш различни storage engine и няма един storage engine в MySQL, който да върши работа за всички, защото не са измислен добър модел за работа с файловете като цяло. MySQL няма такъв. Така, видяхте show process list, имате едно нещо, което се process list, което е аналог, само че когато имате някакво голямо дълго query, тук е така, show process list ви листва query-то само до някъде, с show full process list, от query един голям чершав. И тогава най-вероятно ще ви бъде по-удобно да сложите G и тогава query-то да го видите и тук на няколко реда. Ясно? Така. Process handling-а. Сега имате table control, т.е. избираме се някаква база, MySQL, show tables, е query-то са всички таблици, които са ни вътре и много често се налага на администраторите, не програмистите просто не мислят в тази насока, администраторите една таблица от table name, тук time zone, примерно. Сложим. Какъв е формат, какви поленца има в тази таблица и как точно е създадено това нещо на друга машина обикновено. Ето ви го create statement-а за тази таблица, при което много лесно вие можете да го копирате, да отидете на другия MySQL. Особено и друго важно нещо, за което се използва това е да видите за всяка една колона дали е създадена един и същ тип. Примерно на мен ми се случи, апгрейдвали сте версия, MySQL апгрейднал почти всичко, без една таблица, която таблица е оставил само едно поленце и трябва да се подмени, едно поленце да стане от текст. Ко беше чарт, не ми, вар чарт, там 254 и не са го направили това. Query-тата гърмяха постоянно там заради една стоя процедура на тъпия MySQL. И с една проста проверка, create на show таблицата на единия сървър, на другия сървър, не на този, който работи, на този, дето не работи, веднага установих къде е проблема и всичко се реши. Искам да ви кажа, че то MySQL тогава MySQL.proc, т.е. от MySQL базата данни, proc таблицата, казваше, че е счупен. И аз използвах абсолютно всички тулове, които има за поправяне на тази таблица, къде с идеята, че MySQL ми казва правилно, че е счупена таблицата. Тя е счупена, обаче не че е счупена като счупени данни, а просто MySQL апгрейда не е минал като хората, не е оправил таблицата. Една колона, която не е правилния тип. Нищо повече.
Имайте преди, че в Information схемата могат да се появяват и нови допълнителни таблици от плагини към MySQL. MySQL позволява два допълнителни типа плагини към него. Единият, който да енхенсва кверитата, които правите, т.е. да са филтри на кверита, а другия да вашия MySQL, които да правят допълнителни неща, примерно мониторинг на самия MySQL. Точно по този начин Oracle продават един плагин за MySQL, статистики за самия MySQL, какво се случва и така нататък, и от него може да решавате да правите доста други неща. Да. Стоят процедурите, къде стоят върху диска, в MySQL базата данни. Като имате show tables, е тук е така, имаме proc таблицата и имаме таблицата, защото в MySQL имате процедури и функции. Аз лично не съм запознат каква е разликата в тях, защото не ползвам толкова много в MySQL в последните години. Така. Не. Значи, много често ще ви трябва таблица, има индекси, защото баш програмиста се сетил, че му е бавна таблицата, обаче не ви казва защо е бавна тази таблица. И обикновен проблем липсва някой индекс или индекса е грешен. И имайте преди, че тук индексите обикновено ви дават, MySQL има някои подсказки, като analyte, т.е. доколко е важен съответния индекс. Като имате 5-6 индекса, това би трябвало да ви подсказва, не е гарантирано. Това е само, че query optimizer ще използва това число като кардинален, приемете го като скор. Ако имаме примерно скор от 0 до 100 и на всяка една има някакъв скор, примерно единия 5, другия 15, другия 50, този, който има най-голям скор, ще се използва най-много. Само, че не е толкова просто по този начин, но да кажем, че това помага до някъде да разберете дали този индекс изобщо ще се ползва. Има много неща. Принципно кардиналитето има 4 формули, които го смятат, в които се използва то, така че зависи. Типа индекс. Тук виждате, че има B3. На практика в MySQL имате 3 възможни вида индекси. Сега, ако сте неясно, дървета или другото, какво беше, не ще го спомням третото на MySQL, със съответните алгоритми, ако сте неясно, ще знаете кой тип колона. Така, друго важно нещо е, повечето пъти вие ще виждате и тук таблици, които имат всяка една колона по-отделно. Съответно, програмистът ще ви каже, ма вижте, то има индекси за всяка една колона, няма. Не, направил съм индексите. Да, но query-то му има where първата колона, where end третата колона, end петата колона, което означава, че индекса, който ви трябва, не е първия колоната, индекса върху първата колона, индекса върху третата колона, индекса върху петата колона. Трите колони заедно. Този индекс ще бъде много по-бърз, отколкото да сложите 3 индекса върху 3-те колони. Причината, query optimizer ще избере и върху него ще оптимизира query-то. Разбирате? Няма да избере 3-те индекса и да направи query от тях, а ще избере едно от 3-те, което смята, че е най-добрия работата и останалото ще се напасне по него. Което не е правилно, защото не вие искате да свършите работа върху 3 колони, съответно имате сортиране върху 3 колони и така нататък. Ако направите един индекс върху трите колони, изведнъж нещата стават различни. Така. Съответно, вие имате възможност, нали, това да го кажете върху таблицата и от еди коя си база данни да е, или можете да направите същото нещо, като кажете базата данни да ви отпреде с точка преди таблицата. Следващото нещо. Show статус. Това вече
тук ви дава статистики за какво се случва съответно във ваша тук. Толкова connection са били работнати, т.е. прекратени от потребители. Толкова connection са били направени от нормални потребители, от не от root. И SSL connection-ите и толкова треда имате пуснати в момента, т.е. толкова simultaneous в момента. Ясно? И вие тук може да направите примерно uptime. И това е колко секунди е бил up вашия и това е казва кога за последно е флъшвана информацията от MySQL базата данни. Така. Тук имате изключително много опции. Тук има едно, което също може да ви е интересно. Qcache. Like. Така, това е информация за query кеша, която ви дава информация колко от query-та влизат в кеша ви или колко свободна памет има от тази, която сте заделили. Трябва да знаете, че абсолютно цялата памет е разделена на блокове, като блоковете бяха някакъв сайз, който в момента не мога да ви кажа колко е. И всяко блокове не взема памет. Не, всеки един блок взема памет, обаче на практика вие имате минимално един блок размер. Което да кажем, че е 64K, не, да го приемем за някаква такава 64K, това означава, че дори 1 килобайт да ви трябва от query кеша, вие ще вземете 64 килобайта. Просто така е структура на паметта на query кеша. Казва колко пъти влизате в оцелвате query-та от кеша, а това ви казва колко query-та влизате. Е, това е много опасно нещо, т.е. тук цифрата, ако е повече от 0, това означава, че много често, не и толкова пъти, не ви е стигнала памет, за да вкарате резултатите от query-то в кеша и се е наложило да изчистите информация от кеша, за да вкарате съответното query. Т.е. ако това число расте постоянно, време да ви се случва да това число да се инкризва не, за едно или две query-та, за една седмица или за 5 седмици, обаче това всеки ден ви се инкризва, това означава, че има така или иначе не влиза в query кеша и би било удачно да си увеличите стоеността на големината на query кеша. Като е тук е така, предвид заедно с free memory-то, така че да виждате колко памет ви е свободна и да знаете, че за толкова памет, дето ви е свободна, не е била достатъчна за query. Обикновено е хубаво да пуснете някое скрипче, което да ви хване точно в този момент, в който се инкризва тази стоеност, да видите колко ви е била свободната памет в query кеша, за да знаете колко е минимум. И повечето хора тук изобщо го гледат на сляпо и казват, да, ще дам още 200 мегабайта или още 1 гигабайт, така нататък, и раздават на богато. Това също е проблем обаче, защото на практика вие като кеша, там влизат много query-та, които може после изобщо да не се използват пък. Така че не се повтарят. Query-та имате като бройка кеширани в query кеша, т.е. колко query-та не са успели да бъдат кеширани в query кеша, това ви казва колко query-та имате в query кеша, а долното е колко блока са заети от тези query-та. Съответно, вие това число трябва да го умножите блока, отново казвам, прочетете документацията, за да видите колко беше това нещо. Show статус, изключително полезно нещо. Следващото нещо, Show Engine статус. Engines. Май беше така. Така, Show Engines. Показва какви енджини са заредени в момента и support им, енджина е първата колонка. Support е втората колонка, която е това yes, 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 и тук е така. И това е един ред, и това е един ред. Просто ми е тясна конзолката, като съм зумнал толкова. И това, което се случва е, имаме MySAM, включен yes, и включен yes, което означава, че тук вие ще сторвате директно таблиците в CSV формат и съответно тия таблици после можете директно да ги дадете на колегите с Excel-а и те се радват изключително много. Същото е много важно, че от Excel, като ви го експортнат в CSV,
И вие на практика вече имате. Тоест, ако трябва да изсъртвате нещо от CSV и ви мързи малко, ето ви един вариант. Memory Storage Engine. Black Hole е за мен Storage Engine. Съм разбрал кой го измислил, защо му е трябвало. Очевидно, всяко едно нещо, което сложите в този Storage Engine, изчезва. Причина е нулева за мен, но... Performance схемата е Storage Engine, който на практика е имплементиран вън от MySQL и е нещо ново в MySQL, идва от 5.5 нататък. MRG MySAM, вие допълнителни вариации на MySAM, защото iSAM и MySAM на практика са малко повече, отколкото MySQL има. И има възможност, но и тук са обеднили малко функционалности за съответния Storage Engine. Архива ви го обясних, UDB ви го обясних. Сега, ако UDB-то примерно се е повредило поред някаква причина и не работи нацяло на целия сервер, Show Engine се е тук във втората колонка, ще имате No за... т.е. не, ето това е втората колонка. Ето... ще може... тук е дефалт. Дефалт на реда на който казва, че всяка една таблица, която няма специфично зададен Storage Engine, ще бъде създадена с този Storage Engine. Което ви в програмисти, които не ги интересува как точно правят базите, тия да не слагат Engine, MySAM Engine, UDB и така нататък, префървате за тях точно определен Storage Engine, за да сте сигурни, че ще работите с него. Така, добре. Се лисне само съответния Storage Engine. Трябва да си го прочетете, не го помня синтаксиса. Освен това имаме Storage Engine, UDB статус е Show UDB статус. Какво пиша грешно? Едно от досадните неща на MySQL клиента е, че като натиснете Ctrl-C ви изказва от MySQL. Това ми е от моята документация за бъдете колеги, най-вероятно е копирано от документацията на MySQL, съответно това просто се е променило във времето. Та, Show Engine MySQL 5.5, т.е. информация за само UDB Engine-а. За да видите, освен това може да видите да купите. Видите тредовете, които UDB-то използва, кога за последно е синквал и така нататък. Това ви дава много информация за как да работите със самия, как да оптимизирате самия UDB. Много говорих за UDB, причината е, че вече много проекти, говоря за веб проекти, мигрираха Storage Engine, съответно много по-често се срещат таблици, които са в този Storage Engine, отколкото MySAM и съответно проблемите с него почнаха да стават доста. Така, последното нещо, което ще ви покажа от командничките за MySQL е Show Variables. Дава всичките опции на MySQL, в случая това са 329 опции, които някои от тях вие можете да променяте on the fly с командния ред от тук, като използвате set global, името на променливата,
и някаква стойност, да кажем 14400. Така. Е, тази явно не мога да я сменя. Е, не съм си избрал правилната. Какво ви трябва? Примерно, ако искате да модифайвате опциите на query cache да го тунинговате, лайк, цък-цък. Бяха query cache, да, query cache са добре. Ето и тук са ви опции. Някои от тях ги имате в My. Но на практика вие може да ги променяте и от тук. Ясно? Това ви е според мен последното нещо, което ви трябва за... И следващото нещо, което искам да ви спомена. Забелязвам, кой ме пише юзър. Но аз всеки път се логвам с юзър root и с парола. Важното нещо е, че в .mycnf файлче, в това mycnf файлче може да слагате това mycnf файлче същото като etc mycnf файла, т.е. разцепене на sections и всеки един с името на апликейшена, за който става на въпрос, в квадратни скобички. И в случая за MySQL, това означава за MySQL Client Tool, аз му казвам за root и паролата MyPass и с нея се логвам към MySQL. Примерно, ако реша и изместя MyCNF, да го кръстим MyCNF само, така, MySQL и казва, опа, и сега трябва да му дам user root, т.е. трябва да му дам P, за да ми иска парола, да си върва, тогава ме пуска. Съответно, мръднам си обратно mycnf, mycnf, хоп, вече не ми иска парола. Неща, които може да настроите, но 99% от времето хората използват .mycnf файловете, за да се сложат юзера и паролата. Съответно, тези файлчета не трябва да бъдат в файлчета. Това със сигурност е върло 3DB, да. Това трябва да го държите и така. За да не могат да го прочитат, ако случайно нещо сте направили кофти. Така, до тук приключваме с MySQL командите. Time Zone Changer ви го показа. Reset Root Pass. В един момент от времето неизбежно ще ви се наложи да ресетнете рутската парола за някакъв MySQL. Просто ще ви се случи. И MySQL ви предлага единият е пускате, не спирате си MySQL, създавате едно файлче, в това файлче слагате ето е тая опция, ето и този ред с вашата парола. Спирате MySQL, с това MySQL да save, след мъничко ще обясня какво е това MySQL да, и му казвате init файл е това файл, което на практика пуска MySQL сървъра, като сървъра му казва зареди и този файл, изпълни всички кверита от този файл, с което вие сменяте рутската парола и като се зарежда информацията от MySQL база, зарежда с вашата парола. И рестартирате MySQL, всичко наред. Втория вариант. Пак изисква спиране на MySQL. Спирате го. Логвате си като MySQL, т.е. това, който трябва да не е MySQL сървър. Пускате MySQL демо на MySQL D байнерито и му казвате Script Grant Tables. Като го пуснете по този начин, MySQL никога няма да проверява за User Verification. Тоест това да го пуснете и MySQL да слуша на под EIP в интернет някъде, пуснете така, че MySQL да слуша само на Unix Domain Socket Local и да знаете, че никой не може да се вържи към този Unix Domain Socket, докато вие правите това нещо. Защото това означава, че освен, че вие може да смените някой друг след вас също може да я смени, след като вие сте сменили, преди вие да рестартирате MySQL. Та, пускате го с Keep Grand Tables, логвате се към, в MySQL, включвате Privileges, рестартирате MySQL. Всичко 6. Това са двата начина, за да си фикснете този проблем. И аз приключвам с MySQL, някакви въпроси до тук. Вярно ли е, че в UnityDB няма Full Text Search? Мисля, че няма и не съм сигурен дали има. В 5.6 знам да има, но в 5.5 не съм сигурен дали има. Тук може да ви лъжа, защото наистина не го ползвам така, както вие може би го. MySQL е inferior база данни, нещо с което не бих се занимавал, в принцип, ако не ми се налага.
Така, айде да направим 5 минути с Postgres.